Окей, здравейте YouTube, аз съм XX, Creeper Venom XX и днес снимам на Minecraft отново в нашия любим сервер, а именно Ironcraft BG, обаче този път с двама мои приятели, а те са Wincom и J257, но понеже има бъг и най-вероятно няма да ги чувате по скайпа, затова ще добавя субтитри към техните думи. Но все пак ще можете по някакъв начин да разбирате какво казват. И да, ще снимаме епизод 2 на поредицата на Minigames в сервера. За това отиваме на Warp Minigames, където се надяваме да ги срещнем. Оп, ето го единия, Wincom. И чакаме J257. Оп, ето го и него. И окей, сега да видим коя игра. До сега играхме само Block Hunt. Затова сега предлагам айде Mob арената. Ето я, Warp. Влизаме през портала. Пишете в коментарите на кои минигейм искате да снимам, да е по-интересно. Така, пишеме Mad Join и си избираме класа Fireman, Стрелец, Хелпър, Танкер и Рицар. Според мен, ако искате много да килвате, да имате килове, Рицара е най-добре, защото има Diamond Match. Ако искате да живеете много, Танкера е най-добре. Аз ще си избера Рицара и след като си изберете класа, цъкате върху Iron блокчето. И сега чакаме другите двама. Ето. Окей. Почнахме. Опа! Злобно кученце. И да, почнахме да цепиме. Опа! Тук има някакъв бък на лоп арената. Опа! Опа! Мари! Изчадие. Ще умра! Ей! Ей, ще умра! Така. Идваме ето тук. Уинком умря пред очите ми. И аз ще умра съответно. Само да кажа, че всички тук сме нубове на моб арената. Особено аз. И да, сега отиваме на Warp Leaf, така, едно кокълче, сега пак Join, J257 напиши на клона на Join, ти се не знае. Аз ще съм танкер този път и Iron блокчета. Айде, Wincom, побързай, изпразни си темите и... Пато ние вече почнахме. Така. Така, какво представлява играта То е съкратена от Mob Arena. И това е да убиваш мобове, кучета, скелети и така нататък. И колкото повече мобове убиваш, накрая, след като напишеш Малив, ти дава по-хубава награда. А именно Stone, Cobblestone, Minecraft, такива колички превозни, най-различни.
виждаме тук се спамваха бая зомбита. О мага, това зомби е с енчантната лопата. А защо не ми даде лопата? Как ти да е? И да, цепиме тук някакви слаймове. Опа, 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 опа. Ай, да. Бой. Трябва да спия стренчка. Бой по Блейс рода. Воу, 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 воу. Воу. Арби, това зомби го цепа от 5 минути да му се не знае. Окей, това зомби е с вечна кръв. Аз ще умра, на едно сърце съм. И всеки момент съм мъртъв. Да, идва и крипарите, защо ли не? О, не, не, не. И... Умряхме. Отново отиваме на Warp Лив. Оп, ето какво ни даде. Так, не ни трябва. Join. Трябва да сте с празно инвентария, за да мога да играете. Да му се не знае, бе. Така, иначе. Така. Join. То път ще съм... Рицар съм. Но не, айде за разнообразие ще съм Хилпер. Стрелец. Айде ще съм стрелец. Дано да се надяваме, че Wincom и G257 ще натиснат Iron блокчето. Хайде бе, натиснете това блокче. Аре бе, Wincom, натискай го. Ти се не знам. Това е трета. И последна игра. И тук виждаме как Wincom и J257 се цепат ожесточено, а пък аз тук като някаква мишка съм скачил и стрелям с лък. Ау, Wincom ме удари. Само да знаете, че Wincom има някакви проблеми с тъпата си мишка. Talk speak man, аз трябва да спя една и така се отваря. Wincom да ми помага, защото той е... Да, ма се не знам. И отново умряхме за трети път. И колко вече минути станаха? Мисля, че 10. И мисля това да е клипчето. И окей, бай YouTube, до нови срещи.